Дай! Аре, Йоане! Фащай го! Ходи назад! Мите, спокойно. Изправи се, ей! Стани горе! Дай, Йоане! Дани! Туши! Айде, Дани! Дай! Номер 4, победител Христо Христовцев. Аре, бе! Ей, сам се... Дай, върти! А, така. Прибери ръката. Николо Карпово. Дай! Прайд Джуниор. Следваща среща за Сегодня стане Олимпия 2005. Станко Прайд. Евалата. Айде, Дани, айде! Помогни си точно така, качи се! Помагай, върни с ръка! Айде, бе! Мате! Сядай на страни! Сядай! Настрел, дърпай! Дай, минай отгоре! Давай, Йоане! Захопи го, бе, бате! Аре, Йоане! Дай, момче! Дай му, бе! Дръж там! Бягай! Дръж! Всеки кой! Бягай! Дръж го! Дръж! Браво! Дръж там! Дай, злоба! Бягай! Дръж го! Главата долу! Свали! Бягай! Дръж! Браво, Йоане! Перси олимпийски надежди трябваше да се готвят Минковски, Арена Скарпиадик, Белбечев, Недоранчев, Стара Загора.